Тест. Елеха. И нека този музикален поздрав прозвучи специално за всички, които се намират в чужбина. Специално за всички, които тегли гурбетът в чужбина. Тази песен е специално за нас. Айде, Романе! Айде, чаване! Тази песен е за нас. Голяма мъка е за нас. И не мъчим тъгата, къде оставих душата. И не мъчим тъгата, къде оставих душата. Изплати ми, майко, 7-8 лева, и да си купя 1 кило ракия, и да си купя 1 кило ракия. И няма криза в чужбина, няма криза в чужбина. Айде, Романе, те ги ла-ла-ла, те банша-ла-ла. Беше много хубаво, когато бях аз у дома. Няма по-хубаво от майчина обич, от майчина обич, къде оставих душата. Няма по-хубаво от майчина обич, от майчина обич, къде оставих душата. Изпрати ми, майко, 7-8 лева, и да си купя 1 кило ракия, и да си купя 1 кило ракия. И няма криза в чужбина, няма криза в чужбина. Айде, Романе, те ги ла-ла-ла, те банша-ла-ла. Repetir Вдигайте ръцете горе, ключека да продължава. Айде, Романе, те пияна. Айде, Романе, те ги ла-ла-ла.
tu mare basta opre Chiuce con te chiede Ai de romane Te ghina lala Te basha lala Oh